да яш. Не, за това нямаш право. Чакай, не е много. Какво става те? Ето, без това. Така и баба знае. Айде и ти. Айде, яш. Ники, се капие, Ники. О, не, нямам търпение. Това ще захапя. Трябва да я натиснете на дъното с главата, на дъното и да я захапете. Захапа ли? Да. Вкусно ли? Браво, Нане, тук. Тя се отхапа и си изяди. Браво, Нане, give me five. Поздравявам. Следваща бойка. Добре, може и да си хапнете. Няма нищо, те са много вкусни ябълки. Готови ли сте? Пръпнете малко на страни да ни пан. Чакай, аз като кажа стар. Готови? Чакай! Стар! Бутай го, Ям! О, добре, давай ти! Давай! Браво! Шапа ли? Да! Браво! Да, аз те бих обаче! Добре, следваш се! Аз не Добре, и ти ще. Бутайте си, двамата! Той ли сте? Стоя ли? Без шапка, тъжав. Малко ще ми падна. Чакай, без очила! Тоби! Бутай! Бутайте! Ма който захапи първи, той върши. Дай! Бутай го! Ние двамата захапаме. Айде, Виса! Захапи ябълката, не се хили! Лапай! Ебе, не си дълби, не си във водата. Дай мне! Браво! Ние двамата захапаме. Кой ни отхапал ябълка? Аз отяпах. Тя и малката. Не мога да си тя. Айде, деца, има състезание! Аз съм да се гмурни, добре. Да, той е прави като някаква подводна. Ама да си гмурнеш. Той е много на това. Ама ти той те... Жълти ми прави. Ело, Златки, здрасти. Май, стигате ме снима, бе, ма. Много хубави снимки ми направи, май не съм толкова хубава, бе. Ай, как да не си. Айде, почвате, я се знам. Кейка, дойде, нещо дойде. Дай, после, ефтино гориво. На Фазаново горивото е без пари. За първи път в България нефта стана без пари на Фазаново. Кейка дойде от Абу Даби. Как е вашето име? И боли го, баба! Фулчица! Фумче, вземи си от тези неща. Правила съм солено и сладко. Всеки си взима или ти ще дава? Всеки си взима, има чини, билици. Служи им тук да си хапнат всичките. А, това соленото е по рецепта на бай Димо, да знаете. Дето съм го направила аз. Специална. Аз го направих, ама по негова рецепта. Салам. Да. Ама ние намерихме къстофон. Ще го пуснеш ли? Да. Пускаме го сега. И моя салам. Шпеко. Марко Бургария. Шпек, пресен шпек.
Колелото, бе! Момент! Спочи дърна чоп! Знаеш къде да заключа, че... Ти каква музика ще пускаш от колата?